Бившия президент на САЩ и кандидат на Републиканската партия за президент Доналд Тръмп по на президента Джо Байден и вице-президента Камала Харис след нови опит за атентат срещу него предаде Франс Прес. Според Тръмп за подозренията е споделил изискванията на Байден и Харис и е действал следствие на това. Такой той поде обвиненията, които отправи при първия опит за убийство срещу него на 13 юли. От Белия дом съобщиха, че след второто покушение републиканецът и Байден са провели телефонен разговор. След инструкции на Байден, Secret Сървис е засилило мерките за сигурност още при първия опит, въпреки че той не е трябвало да се възползва от същите преимущества, както действащия президент. Засилени са били и мерките за сигурност на Камала Харис отново по разпореждане на Байден.